Здравейте, приятели! Аз съм Дана Силок и показвам един страхотен човек. Фен, който е дошъл тук да гледа... какво да гледа? В киноарена голямото настроение от към полският League of Legends турнир. Скажи малко повече за тебе. От колко време играеш, който ми игра League of Legends? Значи аз играя откакто новия игрок беше Darius. Там много спирах да играя. Играх горе-долу на седмица по два пъти, понеже много учих. Стъпи от пътури, както и да е. Иначе със това дошли тук да се позабавявам, да гледам малко и да. Само че той не иска да играе 2-2. Нищо да е. 2-2? Да. Сериозно? Не иска. Ще тъкваме да играем, ще тъкваме да играем. Добре, тук ще поздравим твоя приятел, с който си с него, да е жив и здрав. Да си. Рожден ден, между другото. Да е жив и здрав. Happy birthday to you. Така че да е жив и здрав и както и ти също. Кой ти да поздравиш? Subscribe, само това. И лайк, защото ютуберите са хранят с лайкове. Искам да те попитам, за първи път ли ходиш на... в кино на Запад? За първи път? Не, гледал съм някакви филма тук, но за първи път идвам на турнито и за първи път? Да. Ходил съм на OnFest и на косплей състезания обаче. И сега ще има OnFest, сега ще има OnFest. Да, супер. Готино. Ще дойдеш ли? Ще дойдеш. Съдължително, за това сме дошли. Супер. Добре, приятели, вече знаете блогера. И аз ще бъда на OnFest 2017 година. Беше ми приятно, приятели. Как се кажеш? Петър. Петър, приятели. Приятели, усещаното, което си в кино е уникално. Поздравявам ви, идвайте по-често на събития и ти идвай по-често на събития. Нека всички подкрепиме гейминг събития в България, гейминг събитията и всички ютубъри да дойдат на всички събития към гейминг, музика и аниме. И тогава ще се казва какво случва в България. Чуто в Европа и света си има своите събития, не знаеш. А кой ти е твой любим тим в Европа и света? Джек Тинсън. Сериозно? Да. Супер, добре. Супер, ме е 90, там ще се видиш. О, да.